Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм BG Gameplay, а това е Майнкрафт. И смятах да направя Майнкрафт поредичка от Майнкрафт уроци, а това е Майнкрафт урок епизод 1. В този урок, сигурно вече някой от вас се сетили или не, в този урок ще ви обясня как да направите машина за чупене на Bedrock. Тя става също за безкрайни TNT, за огнени стрели или за машина, която чупи Bedrock. Нека да обясня как работи. Така, тук имаме диспенсър. Тук слагате един стак стрели. Слагате таковата нещо. Редстоун, другото такова нещо, ръчка. И да, ще покажа. Най-трудната част е ето това, отдолу, как лавата да ни пада. В смисъл сега ще покажа как работи и после започваме да действаме. Слизам долу. Гледайте сега. Чакаме и хоп! Ето. Щупи се бедрогът. Понякога падат и по две TNT-та. То това е създадено и за да спамва TNT-та. И просто минавате, после минавате и си взимате табличките. И така, така става. Просто трябва да изчакате малко. Трябва малко да се изчака, докато падне. Ето сега пак ще го пробваме. Сега пак ще пробвам. Така, тук всичко е направено и гледайте. Не винаги става. Хоп, ето. Да видим дали ще падне друго TNT. Ето. Още едно. И така. Тази машинария, да кажа, това нещо, става и за survival да се направи. Много е просто. Просто съберете така. Ето тези айтеми без бедрога. Така, айтемите, които ще ви трябват. Пръст, редстоун, копа слава, камък, такъв камък, не друг, само такъв. Изпечете си го, ако сте на survival. Един стак стрели. Аз тук си нафармих малко стрелички, да, това става малко за фармене на стрели. Ограда, табели, такова нещо, стрите червено-каменен сравнител. Значи един сравнител и един ретранслатор, репир, или там как му викат, и един разпределител. И динамит, и ръчица. Това е. Така, нека да започваме. Първо, трябва да си направите ето такава дупка. Сега ще проверя на колко е. На глас ще ги проверя. 1, 2, 3, 4. Чакайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Значи 9 на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9 на... Значи 9 на 7. 9 на 9 на 7 на 7. Така, значи почваме. Ще направя малко повече тук. Да, изчакайте, само така. Добре. Това е с табелката. Трябва да почнете така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Хоп. Чакайте само да ги... Ето така вече сем. 1, 2, 3, 4, 5... Колко беше това? Това е 7, да. Това е 7. Това е 9. Аз сега не ги преброих. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7. Сега 9 пак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Това го чупите. Това ще е напълно обяснение урок, как да се направите това нещо.
най-трудната част е там с табелките, но спокойно, вие ще го правите. Аз смятам сега да използвам TNT да гръмна това нещо, че ще стане по-бързо. Ако искате и вие го направете. Ако сте на survival, но трябва да имате повече кредита. Ето, за да стане по-бързо, да не ви губя времето на типа. Тази машина ми я предложиха в Twitter, още не искам да си оставям Twitter канала, казал съм защо. Там Twitter профил ми, казал съм защо в един епизод. Така, след като са направили платформа, това платформа, не знам как се казва, не е платформа, нещо друго е, дупката, дупката да го кажем. Следва да сложите оградки. Задължително трябва да се сложат огради. Да. В коментарите вие напишете какво искате да снимам в епизод 2, какъв урок да направя. Аз естествено ще ви обясня всичко, което ви е било така трудно. Ще ви обясня как се прави. Да, така, уберете буклуци. Сега следва. Ето това. Това нещо. Кофичката слава. Аз така викам басейн слава. Дигате нагоре просто. Само не го преброих на колко е. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Добре. Може да се го направите почти от каквато страна искате, но аз нещо сега в момента обърках. Така трябва да е. Да, всеки случай ще го объркате поне един път. Защото аз не съм запълнил бройката. Сам си го измислих това нещо. Така че четах малко така в Wikipedia и попаднах на това нещо. Значи, ако я измести... Да, тук трябва да се дръпне още една редичка надолу. Не, още една редичка трябва да дръпнете. Ако не го направите, няма да ви е проблем, но просто понякога няма да ви се спамват огнени стрели. А пък аз искам всичко да ми е точно. Ако имате пак проблем, така не става, ще смятам да оставя линк за Skype. За тези, които ще имам трудно. Така. Нека да погледна. От тази страна беше. Ето тук е. И така. Дойде ред табелките. С Shift натиснете. Слезте долу и натиснете. Така. Нищо не пишете. Натиснете хоп. Така. С Shift се прави всичко. Ето така. До тук. Така. Сега. Продължавате. Не, тук има още едно. Мисля де. Да, още едно. Значи така. Пак слагате. Обръщате се. Хоп. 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 Сега. Първоначално пуснете лавата, да видите къде имате пропуск. Къде пада лавата. Ето, аз вече видях къде пада моята. Значи, ето тук, където ви пада лавата, запушете. Запушвате. И поправяте бъг.